За всеки геймър, звукът от любимата му игра е незабравим. Той помни всеки глас на героите, всяко подрънкване на оръжията, всеки характерен звук, а саундтракът се запечатва в ума му и напомня дори на сън за присъствието си. И дори след години той помни незабравимите мигове, емоционалните часове прекарани пред поредното ниво до късна вечер или играйки с приятели, споделяйки гейминг адреналина. В тези мигове всеки страничен шум е излишен, всяко смущение разсейва сетивата. G-Rix Silent Shade от DeskTopBG има онова неусетно присъствие за мощ, от което се нуждае всеки отдаден почитател на гейминга. Кутията му притежава вградени шумоизолационни панели, които абсорбират звука от мощната му охладителна система и дават облика на игровото преживяване в най-чистия му вид. G-Rix Silent Shade има достатъчно пространство за много мощни и ефективни вентилатори, които да поддържат системата охладена. В същото време специално проектираната кутия абсорбира или разсейва дразнещия шум от натоварената високопроизводителна конфигурация. Ефективната циркулация на въздушния поток се осигурява от деликатно прикрити панели и решетки, които са допълнително защитени от филтри за прах, пригодени за лесна профилактика и почистване. Кутията не поема въздух за охлаждане от панела на дъното, а през задната му част. Тя е удобна за поставяне върху пода на помещението, лягайки върху стилно оформени рамки, които допринасят за шумоизолацията и елиминират вибрациите от машината. Почти всеки механичен детайл в кутията е закрепен за нея така, че да се изолират дори микровибрациите. Дори твърдият диск е поставен върху абсорбиращи ленти. Но кутията на G-Rix Silent Shade е създадена с цел да подпомага онова, което се спотайва в сърцето ви. Мощта на последното поколение процесори и видеокарти от Intel, Nvidia и AMD. Генерациите Skylake и Broadwell E захранват процесорите, а Pascal и Polaris са на линия при видеоускорителите, готови да получат и своя следващ апгрейд. Silent Shade от G-Rix семейството ще ви напомня за своето присъствие с високата си геймърска производителност, но не и с шум или вибрации, които да крадат от геймърските ви изживявания или да дразнят околните. G-Rix Silent Shade. Тихата геймърска мощ. От DeskTopBG.